опит за компромис. Има такъв народ готови да направят крачка назад в името на преговорите. От Демократична България потвърдиха и днес, че ще положат всички усилия да не се ходи на избори. Рекордни жеги в Европа. В Гърция избухнаха пожари, в Испания над 80 жертви на рекордните температури. У нас пореден уикенд с силен трафик към Гърция, наживо за обстановката на граничен пункт Кулата. Вие сте с обедните новини на БНТ, аз съм Илина Бисарова. Добър ден! Започваме с политическата картина. В дните на преговори и консултации преди връчването на третия мандат за съставяне на кабинет, нагласата на Има такъв народ е да се излъчи правителство с третия мандат, каза Любомир Каримански в предаването Деня започва с Георги Любенов. Той подчерта, че Слави Трифонов и Тошко Йорданов са готови да се оттеглят назад в преговорите и да отстъпят място на технократите. Дадохме знак вече, че нито Слави Трифонов ще бъде на предна линия в тези преговори, нито самия Тошко Йорданов вчера заяви, че лидерите ще направят крачка назад. Което само е знак за това, че следващи преговори за правителство вероятно ще се водят от останалите представляващи, примерно Има такъв народ, особено в експертната част, хора, които вече имат опит и в законодателната. Така че, да, ние ще изпълним и това, което се иска така, от останалите коалиционни партньори. Важно е този знак да бъде разчетен по правилен начин. Защото не можем да... Всеки един от нас трябва да направи компромис, за да може да има това правителство. Да. Всеки път съм го казал това, че стандартът е много важен. Когато едни лидери правят крачка назад и други трябва да направят крачка назад, за да може да се получат нещата. В поредицата от кризи, в които се намираме, нови избори не са добро решение, потвърди позицията на Демократична България Антуанета Цонева в деня започва с Георги Любенов. Ако от партията получат мандата от президента, те ще положат максимални усилия за излъчването на правителство. Според Цонева, добра основа за преговори е програмата от първия мандат между Продължаваме промяната, БСП и Демократична България. С диалог и търпение и с научени уроци от грешките, които допуснахме всички. В рамките на предишното управление трябва да се даде ясна сметка, че трябва да се коригират дефицитите, които съществуваха. Като, например, важно е много добре да се структурира процеса по взимане на решения, комуникацията между партньорите в управлението, да има много ясен план. Тази програма, която беше разработена между трите формации ПП, Демократична България и БСП за първия мандат, е много-много добра основа за разговора при третия мандат. А според лидера на ГЕРБ Бойко Борисов, решението на кризите в страната е бързи избори и стабилно управление. На среща с избиратели в Ямбол Борисов коментира и дали трябва да се излъчи правителство с третия мандат. Основната дилема нашата е, и тя е без съмнение, аз ще я разсеча, за партията, ако направят правителство, е най-доброто, което може да се случи. За партията. За държавата най-лошото, което може да се случи, е да продължат. Така че, каквото и решение да вземат с третия мандат, в единия случай е добре за партията, в другия случай е лошо за държавата. Спецакция на полицията тази нощ в дискотеки и клубове край морето във Варна. Задържан е мъж, обявен за общодържавно издирване. Също така са спрени и трима непълнолетни без придружители. Още за целта и резултатите от операцията вижте в репортажа на Силвия Русенова.
Специализираната акция започна в 23.30 и приключи малко след 3 сутринта. Проверяващите бяха разделени на групи в две зони – във Варна, Морска гара и Крайбрежната алея. Трима непълнолетни бяха засечени единствено в първото заведение, в което влязоха униформените. За което бяха съставени актове на родителите им и съответно един акт на управителя на заведението, в което бяха хванати. Повечето от посетителите не бяха изненадани от среднощните проверки. Просто бяхме учудени, нали, идваме тук в обстановката, настроили сме се след рожден ден на приятелката ми да празнуваме в един момент, нали, това малко така. Нищо ли, здрави дете? Забавляваме се, всичко е нормално, даже има проверки. Полицаи, данъчни. За момента е намалена музиката, съобразяваме се с хората, които живеят по-наблизо. За 3 часа, колкото продължи специализираната акция, бяха проверени 6 заведения. Бяха констатирани 2 нарушения на шума, съставени 4 акта за установяване на административни нарушения, за неспазване на противопожарните норми, един акт по трудовото законодателство. В 2 от обектите са съставени протоколи за несъответствие в касовите наличности и показателите на касовите апарати. Тези специализирани полицейски проверки ще продължат до края на активния летен сезон. В разгара на лятото отново силен трафик от рано тази сутрин на граничен пункт Кулата Промахон. Колко време отнема преминаването и каква е обстановката сега? Али Мисанков ще ни каже здравей. Добър ден, здравейте! Не повече от 15 минути отнема преминаването на граничен пункт Кулата Промахон към този час, като опашките, които се бяха сформирали от рано сутринта, вече ги няма. Въпреки силните жеги и дългото чакане, хората определиха организацията като добра. Впечатление прави, че колите, които преминават, са основно с български и румънски регистрационни номера. Чуйте какво казаха част от шофьорите. Щом има организация, значи всичко ще стане по-добре, иначе ще е някакъв хаос. По-правилният вариант, колкото да се трупат автомобилите на КВП-то и да карат служителите да все пак да изпитват неудобство при проверката. Със сигурност е по-добро, отколкото да се направи опашката на граничния пункт. Трябва все пак да се съобразяваме с хората, които работят. Засилено и полицейското присъствие по целия главен път Е-79 в района и на Кресненското дефиле. Проверяват се и за шофьора, употребили алкохол и наркотици. Али Мисанков, благодарим за информацията. Трети ден дебати в събранието в Република Северна Македония по така нареченото френско предложение. Още няколко народни представители трябва да се изкажат, след което ще стане ясно кога депутатите ще дадат зелена светлина на правителството на Димитър Ковачевски да приеме така нареченото френско предложение. В него са заложени механизми за решаване на спорни въпроси с България и би отворило пътя на страната към Европейския съюз. До сега дебатите преминаваха при изключително напрегната атмосфера, опити за физическа саморазправа, късане и палене на френското предложение от опозицията, обвинения към Европейския съюз, че е фашистка и нацистка организация, както и че България налага ултиматуми, които водят до българизацията на страната. Протестите, организирани от ВМРО, ДПМНЕ и Левицата, изпълнени с реч на омразата срещу България, продължават вече 13-ти ден. И новините от Украйна. 3 души загинаха, 15 са ранени след руски обстрел в град Днепро. Съобщава се, че руски ракети са ударили промишлено предприятие и оживена улица до него. Украинската армия е свалила 4 от 6 ракети, изстреляни от руските сили. Удари тази нощ е имало в жилищни райони в Славянск, а в Краматорск е започнала принудителна евакуация на хора, за които се съобщава, че се отвеждат към Западна Украйна. Остри критики към американския президент Джо Байден по време на визитата му в Саудитска Арабия. Причината са кадри, на които се вижда как поздравява с юмруци саудитския престолонаследник Мохамед бин Салман. Годиницата на убития журналист Джамал Хашоги написа в Твитър: сега вече кръвта на следващата жертва на Мохамед бин Салман е и по ръцете на Байден. Преди да пристигне в Джеда, американският държавен глава не коментира дали ще повдигне въпроса за убития в Истанбул журналист. Преди часове Байден обяви, че е заявил на саудитските си домакини как Вашингтон остро осъжда случилото се.
Обсъдихме въпроса за човешките права и необходимостта от реформи в тази сфера. Както винаги дълбоко подчертах, че за мен и за Съединените щати това е тема от особено голямо значение. Относно убийството на Хашоги, повдигнах тази тема още в началото на срещата и ясно заявих какво мисля. Един американски президент не може да запази мълчание по този въпрос. Човешките права трябва да се спазват. Опасно горещо време в голяма част от Европа. В Италия продължава невиждана от години суша. В северната част на страната е в сила режим на водата. В Испания, Гърция и Франция жегите предизвикаха мащабни горски пожари, а заради опасните горещини са починали десетки хора. Ето и още подробности. Над 100 горски пожари избухнаха в Гърция. Най-тежка е ситуацията на пристанище Ретимно на остров Крит. Жителите на няколко села са евакуирани. Огнената стихия е обхванала и островите Корфу и Саламина, но към момента няма засегнати туристически райони. В овладяването на пожарите в Гърция участват огнеборци от цяла Европа, включително от България. Между 40 градуса в столицата Мадрид и 45 в Южна Франция. Освен, че причинява дискомфорт, оказа се, че горещините удрят и по джоба на испанците. Налага се да внимаваме колко време използваме климатика. Включваме го и веднага, щом малко се разхлади, го спираме. Сметката ми за ток скочи до небето. Не можем да включим нито климатик, нито вентилатор за повече от няколко минути. Продължителната суша причини и горски пожари. 2300 души са евакуирани в Малага, където огнената стихия се приближи опасно близо до града. Много е страшно. Духа вятър и изглежда, че овладяването на пожара ще бъде много трудно. Страхувам се за живота си, но и за спестяванията си. Купих си къща тук и се надявах да изживея спокойно старините си. Само за 3 дни жегите в страната станаха причина за смъртта на 84 души, предимно възрастни хора. Това е втората гореща вълна в страната от началото на годината. При първата, през юни, са починали над 800 души. Горски пожари са обхванали и Франция. Огнената стихия унищожила над 7000 хектара гори от началото на седмицата. Евакуирани са над 10 000 души. Отново у нас висок процент на заразени с коронавирус през изминалото денонощие. 20,2% от изследваните са дали положителен резултат. Броят на заразените е 1113. Това показват данните на единния информационен портал. 5516 са направените тестове. А във Варна над 340 деца от Украина са имунизирани с задължителните за България ваксини от началото на бежанската вълна до сега. Така те ще могат да тръгнат на детска градина или училище от есента. Родителите обаче често се сблъскват и с административни проблеми у нас. Вижте повече в репортажа. Заради разминаване в имунизационния календар у нас и в Украина, деца на бежанци не могат да тръгнат на детска градина и училище. Те не поставят ваксина срещу пневмококи. Те имат по-малък брой ваксини срещу тетанус, дифтерия, срещу коклюш. Наталия Островская и дъщеря и Арина са от 4 месеца в България. Двете ще останат у нас за по-дълго време, тъй като родният им град Мариупол е почти разрушен след бомбардировките. Детето трябва да тръгне на детска градина от септември, но преди това е необходимо да му бъде поставена една от ваксините. Проблемът беше, че всичките ни документи останаха в Украина и списъкът на ваксините, които са и поставени по-рано. Имам само снимка, но докторът прояви разбиране и реши, че снимката е достатъчна. А и друга възможност да предоставим документите няма. Наталия и Арина имат личен лекар. Той вече е изискал ваксината от здравните власти, въпреки липсващата документация. Много от тях са тръгнали поспешно, без да успеят да вземат необходимите документи. И е необходимо да бъдат съставени индивидуални имунизационни планове, така щото да бъдат включени в нашето общество тези лица без риск за нас. Украинските бежанци, които искат да вакцинират децата си съобразно нашия имунизационен календар, се сблъскват с тромава процедура. Необходимо е ние да се ориентираме в обстановката документално, да зададем в писмен вид въпрос на РЗИ и как точно да действаме, те да ни отговорят, да дадем заявка за ваксини, да ги направим. И отново да изпратим пациентите в РЗИ за издаване на необходимите разрешителни, което просто забавя процеса и силно затруднява самите украински граждани.
Така се наложило Наталия и дъщеря й Арина да чакат 2 седмици за поставяне на ваксината. Извършваме това и в кабинета, но понякога се струпват много хора и се налага да изчакват доста. От Здравното министерство са осигурили достатъчно ваксини за украинските деца, за да могат на есен да тръгнат на детска градина и училище. Все повече земеделски земи в Гоце Делчев и селата в района остават необработваеми. Причината за това е големият отлив на желаещи местни хора да отглеждат продукция заради скъпите консумативи и заради трудните условия. Костадин Катанджиев се занимава с земеделие от 40 години. В момента отглежда едва 2 декара царевица в района на село Борово. Разказва, че има още над 25 декара земя, която обаче пустее. После е непоносимо. Цената на водата е 30 лева първа поливка. Вторите поливки са от 10-15 лева. За да може да отгледаш един декар царевица, поне ти трябва едно 4-5 поливки. Земеделието винаги има трудности, но от ден на ден стават по-лоши нещата. И дори да се произведе нещо, то няма къде да се пласира. Само на територията на Гоце Делчевското село Борово има над 150 декара земеделска земя. Над 80% от нея обаче не се обработва. Отлива е голям. Действително, една част от хората отиват в чужбина. Друга част почти се отказват от младите хора от нивите, гледат да си намерят, нали, спокойна работа, работят си и не се занимават с ниви. По-голямата част от нивите се отглеждат от по-едри земеделски производители, които, нали, основно гледат пшеница, царевица, нали, и участват по програми. В последните години изоставените някога плодородни земи се изкупуват от инвеститори, а върху тях се строят къщи, хотели и търговски обекти. Хората пък продали земите си търсят препитанието си в селското стопанство в Западна Европа. Края на емисията, отново към рекордните горещини в Западна Европа. Великобритания в плен на жегите. На острова се очаква тези дни термометрите да стигнат 40 градуса. Ето защо и в Лондон търсят необичайни начини за прохлада, включително изплуване в Темза. Мястото е Канари Уорф, един от бизнес кварталите на града, където сред офис градите мнозина избраха да свалят ризите и вратовръзките и да прекарат обедната си почивка в плуване. Още новини следете на сайта ни bntnews.bg. Хубава и слънчева събота!